каза царевичка, сега точно това ще правим. А? Farmer Life Simulator, Василя ще убия. Ще ме гледам как си правиш на фермер. Играй весела ферма по небе. Там само цъкаш, тука буквално ще мога да ги сея. Здравейте, аз съм Шерлок Хекс, мен е монстъра и добре дошли в една игра, която открих буквално вчера и реших да я пробвам, защото изглежда наистина забавна по това, което видях. А именно, добре дошли ферма в 3D. Farmer Life Simulator. Или както монстъра каза, весела ферма 3D. Преди да започнем, разбира се, след като изгледате клипа и ако ви е харесала, не забравяйте да оставите по един лайк, за да видя, че ви е харесало. Също така може да оставите коментар с мнение за играта след като изгледате клипа. И разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че днес от 16.00 съм нажива Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу. В описанието ще има адски много GTA 5 Roleplay. Така че не забравяйте да дойдете. А сега да започваме. Нормален мод, плеер нейм, как да го кръстя? Hard. Не. Hard. Тошко. Йорданов. Само Тошко. Така, това е моето прекрасно легло. Чай мога да загрее така. Това си държи ръцете, както аз си ги държа, когато съм изучила, брат. Я гледай какво става отвън. Минно поле ли е това, бе, път? Ми не знам, виждам домати, отивам да ги... че това моля да си го взема, не. Имам $500. Grab the empty crate. Стой сега. Я тук мога да готвя, май. Супер. Чакай, къде е трактора? Какъв трактор? Туалетна. Мога да ползвам туалетната. Това не е ли за ниви и такива работи? Това е лайф симулатор. В смисъл, хем живееш, хем да. Сега ще видиш. Оле, майко. Не. Къде е тоя крейт обаче? Значи е като стример лайф симулатор, само че без стримването. Да. Човек. Е мога, ето го крейта, така. Ами, нека го вземем. И да взема тия домати. Така. Опа! Червени домати. Кой ги бате разклати? Така. Оставяме. Сега трябва да карам. Добре. Да отвориме мапа. Ууу! Така. Vegetable Shop. Къде е Vegetable Shop? Виждаш ли го? Веджи, ми трябва да е от някои от тия... С бананите, да. Ами добре, да потегляме. Доста... Искам да направиш едно нещо, за да тестваме колко е хубава игра. Да. Блъсни се в дървото. Монстре. SB, какъв е това бутон? Това ми е ръчната. Я гледай. Мога да включа и third person. Да знаеш, второкласен път завършва в чакъл. Удари се в камъка да ви я пущам. Да, знаеш. Баум! Буквално се отдали на GTA, седно си в 5M, човек. Някакъв мод. Да. Еми, да, от тази гледна точка играта не е толкова реалистична, обаче... О, има полиция, май. Не. Нарича се бензиностанция. Да, също с бензинка. Знаеш, към е кефи най-много. Виж, чакай. Виж, че има демидж на колата. Не е толкова нереалистична. Има демидж, само че заради стола ми камерата не се вижда. Ето тук. Това е горивото, тук е демиджът на колата. Като горивото дори на едно място се хъби. Сега. Говорейки за реализъм, този за 5 домата за цял камион. Еми, нямам повече касетки, брат. Криза е. Виж са, че ги продам тез. И ще събера пари, ще купя още касетки, гледай са, така. За продажба. Е, сини касетки. Чакай. Това се продава, то не работи, мога да го купя. Добре, значи трябва да отида до друг. Аз съм... На кой? Знаеш какво, мисля, че виждаш там горе, не отгоре. Аха, аз съм на този и там трябва да отида. Чакай малко. Сега ще отидем до друг. Този значи ще го купя някой ден, що му се продава. Интериора на тази кола е по-реалистична, колкото в GTA. Да, обаче. Гей, брат. Нали, това, че не се виждаме... Да, има педали. Не, като в GTA-то да не има. Я!
Алфа Ромео? Кради. Чай да спра. Брат. Мога да кажа, че тук дори си приличат колите повече, отколкото в GTA. Нали? Така, идваме тук и сега да продадем. Как се продава обаче? Аха, ето така. Error, place the credit. Аха, трябва да я оставя и да продам. $18. Сега трябва да купя домати. О, здрасти, Сашко! Ревершири бяха до доматите. А моркови са. Не са моркови. Какво са? Патладжани, това не знам какво е. Морковите, отиди на морковите. А не са моркови! Не, другото. Чушки! Бати, а са чушки. Виж, има... Не мога да ги купям. Трябва да купим... Откъде обаче да купим? Аха, чак отгоре. Дето е цветето. Да, трябва да отидем, за да купим още такива... За да купим още домата и да насадим. И те селските домати са най-хубави. Тия са американски, така че не са. Добре, тука надясно и после в ляво. Харесва ми много мапа, човек. На мен лично не изглежда ми като седмо американица спрямо в City Skylines. Майко, дрифтовете са направо страшни. Да не ти казвам. Айде, давайте. Ооо. Чакай. Няма, то скорост не стига. И тука май сме пак по черен път, а не. Добре. Всичко е културно, освен който. Между другото, тази игра буквално излязла, мисля, че на 1 септември, което е преди 9 дни. Така че... Затова няма кой знае колко неща, но може да стане много добре. Ако добавят малко повече реализъм при карането... Я! Сърне! И бах ти здравото, сърне! Расе, едно нещо мога ти кажа. Колата не поема демичка ти я блъснеш, а поема демичка ти я караш. Да, двигателя са такова, видях. Виж, кученце. Рошко. Ритни го. Така, си вземе... Ей така, домати. Може да взема и чушки, брат. Взимай всичко. Може се изглежда някакво много със. Чакай, знаеш какво? Мисля да вземе нещо друго обаче. Така... Какво да взема, човек? Кое мислиш, че ще се продава? Патладжани. Али са? Да, те са 55. За гръцка мусака. Трябва и по-висока репутация. Ами... Патладжани. Ябълки? Ябълки купих. Стои. Олелей! Ябълки ще поседят след 200 години, бе. Имам и стамина, имам и храна и на нужда от туалетна. Пикай на земята. Да, нали? Аз съм си на село. О! И това се продава. Ама все още... мога да си купя. Касетка. Ще купим повече. Той касетката се продава като продадеш. Няма се разкарвам 100 пъти. Така. Добре, натоварихме достатъчно. Да се върнем във фермата. Ръгаме на първа. Малко ще мина тука по прекия път. Аз моля си ям от моите домати. Искам да видя дали мога обърнеш камион. О, не искам. Ще трябва да започна наново, няма да ти хареса. Е, виж какво става като дръпна ръчната в движение. И пак е по-реалистично от GTA. Си казвам, тая игра има повече потенциал. Защо не направят GTA 5 да може да си съдиш е така? Нива градинка. GTA 6, може би. GTA 6 прави колаборация с веселата ферма. О, най-великата игра. Само лот, ако се включи към тази колаборация, ще е чудесно. Не, ужас. Леле! Ама я гледай в каква колиба живея. Оле, ударих се. Що бе, приятел? Аз ще я бутна след малко. Така. Я сгази си доматите да видим почта. Ще се чупи колата. Монстър е. Имаме проблем. Задавих се с царевица за рейка. Монстър е! Видойче.
Бъгнах играта още първия ден. Спокойно, сега ще се оправиш. Добре, изкарах го. След 2000 респауна. Така, да свалим това. И сега трябва да го анфакна. И да създадим. И да засадим. Може го до другия, да където почнем да садиш. Чакай, сега ще сложа, стой. Опа, това между другото е супер релаксиращо. Аз обаче нямам място не за релаксира всичко. Какво казваш? Мен игра не може да ме релаксира. Да. Трябва ни вода обаче. Ще ми сплюй се. Стой. Дай да натурим. Опа. Добре, свърши. Значи вътре има за някого такива. Добре, готово. Така. Сега трябва вода. Откъде? Лейка! Изпитай се това. О, това е много яко. Ето, кажи на баща ти, че намерихме по-добра игра от Веселата ферма. Мисля, че няма да се откаже. Вече е топ 30 в света. Майко мила. Така. Ще пораснат на сутринта, само че... Чакай, това тук е... Нещо, което ще ми трябва на по-късен етап. 500. Човек, нямам пари. И сега как ще изчакаш да поникнат, ще никнат с няколко месеца. Какво правиш? Чакай, не, на сутринта ще поникнат, гледай сега. Давай. Ай, тази врата само малко нереалистична. Да, като пораснат, какво ще ядеш, бе? Не знам, но наистина и аз съм гладен. Чай да легнем да спим. You can sleep after... After какво? Мога да спя след 7 вечерта. Виждам Шо, къде може да се яде. Какво казваш? Ето бе бургера. Да, бургера. Нека използвам туалетната. Мали! И се пика вътре. Обаче огладнях, ще трябва да си направя нещо за ядене. Ема едно растение в саксийка, можеш да го изядеш. Какво казваш? Има едно растение в саксийка, изяж го него. Нали? И маци хъпни. Аз мисля да взема това въже и да си го тегля тук през... тавана. Айде, време е да спим. Какъв прекрасен звук. Така. Айде. Какъв прекрасен звук. Готови сме. Яга, какво става тук? Съжалявам, ако така растяха домати в реалния живот, тя шаха да сте по една стотинка всичките. Ще вземе ябълките първо. Не мога различни плодове да таковам, ясно. Чакай. Мисля, че можеш по 3 макс. Аз и знах, че трябва да взема още касетки. Ако беше в България, щеше да летиш всичко едно от друго, нямаше да се занимаваш с купа си са. Да, толкова мога. Нямам друга касетка обаче, човек. Следващия път. Така, чай да ги създия и тези. Така. Аз си мисля, че от тях ще скарам повече пари, все пак са по-скъпи. Препарата. Да, не съм забравял. Препарат и вода. Така. Опаля. Какъв прекрасен гардинар съм. Това ще си купя един вкусен бургер за ядене. Сигурен съм, че ще можеш да вземеш само фулети. Виж, той има и друг път от тука. Къде? Директно надолу от планината ли? Дай му лук. Майко! Невидима стена. Не! Мали... Майко! Това ако беше с реалистичен демидж... Така... Този магазин трябва да го купя по някое време. Добре, че магазина за ядене и за продажба е близо. Я да ударя тая кола за всеки случай аз... Не, малко я помръднах. Гледай, там има хора! Поздрави ги, дай им доматки. Сега чай само да продам. Ще им дам домашни домати.
Уу, поблизо 100 долара изкарвам. А от това? Я да видим. А, малко изкарах. What? Интересна работа. Това са по-скъпи днешно време от царя. Нали? Я да ядем нещо, гледай. Това, оле-ле. Сандвич. Здрасти. Здрасти. А, тия хора са направени по-добре от Fortnite. Човек, виж центъра. Изглежда найс. А това е Subway. Да ли? Здрасти, батко. $5. Айде, наярох се. Само дето не го видях как го ям. Не мога да си яде собствената храна. Бах ти фейк аудито. Да. А, тройка. И какво е тези? А, Range Rover ли трябва да е? Май някаква смейка съм. Да. А, купим касетки и да се връщаме. Чакай. А? Къде ще се връщаш? Към... това? Чакай, че... През тази гора дали ще мога да мина напряко? По-скоро ще ми стане... Не, има много дървета. Ще изтърбуша навсякъде, човек. Така. Отново сме тук, здрасти, батко. Чай сега да паркирам по-близо до това. Ето така, като един професионален фермер. Люти чушки. Е, повече репутация, добре. Еми, домата ще взема. На другия ден ще мога да си купя вече по-голяма ферма, като изкарам пари. Ти ходи ли до туалетната в играта? Да, ходих. Както взема повече касетки, още една май мога да събере така. Добре, топ. И е време да се прибираме. Нитро има ли? Чакай, шифтвам. А ние живеме там горе на Баира. Мале. Това е нагоре да катериш 90 градуса. Кво? Катери 90 градуса. Аре да видиме. Планинска коза, олеле. Планинска коза. Ботел флип направихме. А, е, виж, върви. Върви, бе. 4 по 4-то. Не предава. Яба, това по-лошно тази тук, бе. Нали? Да знаеш, Спайдърмен направо. Аз са, някъде тук трябва да ми е къщата. Аха, ето я. Гей, сега как се прави. И е гермистър. Опа. Събрахме тези домати. Сега да съберем и тези. В корема ми в момента има парти. Какво парти? Аз мога, виж, мога да ги скотирам и да не ги продавам веднага. Само дърно не си дай. Развалят. Няма се развалят. Нали, изглеждат изкуствени. Пласт, маслоти и я. Така. Така съдим тия доматки. Задай му. Не, доматки ще ги засадим в брат. И то няма повече място, честно казано. Така че само да натурим. Готово. Тези са натурени и напоени. Опа! Точно весела ферма, която е по-трудна позва. Какво? Това е по-трудна версия на весела ферма, защото трябва и да ходиш. Освен да. Така, еми да. Готово е на следващия ден. Ще са станали готови, ще изкараме достатъчно пари и ще можем да си купим още едно такова. Само, че това ще се случи другият път, разбира се, ако изобщо желаете да има такъв. Така че не забравяйте да счупите лайк бутона, ако искате още един епизод на тази игра. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и може да напишете мнение за играта. За играта, не за физиката на играта. Защото определено няма такава. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.